Всичко, което правим днес, влияе върху нашето утре. Затова трябва да пазим българските плажове. Хората и природата са като приливите и отливите. Помагаме си. Природата ни казва: обичам те, с красотата на българските плажове. Говори ни с цветовете си. Независимо дали живееш до морето или го посещаваш за лятото, плажовете принадлежат на всички и трябва да се грижим за тях. Всяка зима издигаме защитни валове от пясъка, за да опазим плажовете и за нашите деца, като остареят. Намесата на човека трябва да е като стъпките в пясъка, които морето грижливо отмива, за да направи място за нови. Наша отговорност като концесионери на морските плажове е да гарантираме устойчивото развитие на плажовете на България. Когато посещавате плажовете на България, радвайте им се. С отговорност към природата.